Академик Денков, здравейте, разпоредих. Здравейте. Микрофоните за води, какво показва тя? Позволете ми първо да кажа няколко думи за събитието, на което присъствахме до сега. Първо, присъствието ми тук не е чисто академично упражнение. Това, което и вие журналистите сте забелязали, е, че през годините колеги, моля ви за тишина, за да може да свършим работа. Това, което и политиците, и журналистите знаят, е, че има два начина да се вземат управленски решения. Единият е през лобизъм, когато идват познати, по различни начини успяват да убедят управляващите, вземат решения в полза на едни или други хора. Това е, което може да се каже, че много често определя решенията в България, и това е една от болестите, които имаме при управление на нашата икономика. Самия факт, че Румъния, Гърция, балтийските държави в много отношения дръпнаха напред, както казваме, в тяхната икономика и цялостното им развитие, показва, че този тип вземане на решения има своите негативи и в България трябва да го преодолеем. Единственият позитивен начин да се преодолее този начин на вземане на решения е да се стъпи на ясни анализи, къде са проблемите, те се базират на научни подходи и решенията да се вземат така, че средствата да се използват възможно най-ефективно. Това е, което се опитваме да направим. Това е и една от каузите, заради които започнах съвместните действия на Продължаваме промяната, Демократична България. Надявам се тези усилия да успеят да облекат и другите парламентарни сили, така че в края на краищата България да реализира този потенциал, който има. Все още потенциалът е много по-голям от това, което виждаме. Готови ли сте за коалиционно споразумение, такива разговори, каквото е предложението на ГЕРБ и кога ще се срещне на вашата позиция, декларация с тези ручки, които сте разписали вие? Това, което мога да кажа, е, че работата в Министерски съвет в момента върви в доста конструктивен дух, обсъждаме спокойно, с аргументи. Така че по-скоро въпросът е свързан с реализацията на законодателната програма в Народното събрание. Разбира се, аз ще се включа в разговорите между парламентарните групи. Очаквам в най-скоро време да има среща, но механизма, за който става дума в декларацията на Продължаваме промяната, Демократична България, предполага ръководството на парламентарните групи да изработят механизъм, който да реализира както законодателната програма, така и координацията между законодателната и управленската програма. Между другото, нека да напомня, искам ясно да го кажа, и при подбора на министрите, и при подбора на заместник министрите, и при подготовката на управленската програма, ГЕРБ участваше на най-високо ниво. Аз съм се виждал няколко пъти с тях, включително и в Министерски съвет. Идвали с Десислава, нас от Томислав Дончев, с Мария Габриел, обсъждаме всичко. Така че твърденията, че видите ли, само Продължаваме промяната, Демократична България взема решения, не са верни. Както и друг път съм казал. За техни заместник министри, и те какво ви отговориха? Няма точно да така, както няколко пъти съм обяснявал до сега, повтарям го ясно, всички назначени заместник министри, включително и министри, са на базата на разговори и с консенсус. Така че твърдението, че няма техни заместник министри, е меко казано преувеличено. По отношение на проверката на оръжените заводи, кажете. Нека да отговоря на въпроса за оръжените складове, нека да отговоря на въпроса, защото беше зададен преди това. Това, което е най-притеснително в цялата ситуация, е, че през последните близо 20 години, особено последните 10 години, периодично се случват такива взривове, такъв имаше и през 21-а година по много сходен начин, и ние нямаме информация нито от службите, нито от разследващите органи какъв резултат от тези разследвания се е получил, за да можем отново на базата на някакви някакви анализи, на базата на някакви препоръки да знаем какво трябва да се направи. Знаете, че има информация, че може би са така включени разузнавателни служби на чужди държави в тези процеси, ние трябва да имаме надеждни данни, за да си свършим работата. Така че отново аз ще се обърна към разследващите органи.